Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на The Long Drive. Нека си припомним какво се случи предният път. Не! Не! Къде е гумата ми? Ами да, не беше много приятно и затова днес започваме от начало. Като съм успял да измина 80 км. Можеше да е по-зле. Преди да започнем, разбира се, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ти размърдайте пръщетата, защото наистина много малко от вас лайкват. А един лайк е много голяма подкрепа за едно видео, повярвайте ми. Също така, ако сте нови в канала, присъединете се към него, като си цъкнете subscribe бутончето и си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам. А ако все още има хора, които не са разбрали, това е абсолютно всеки ден. Тейто! Аз съм ето този изпаднал индианец. И днес ще се втурнем в второ приключение, в което ви обещавам, че ще се справя, защото разбрах най-после кой двигател, на какво гориво е и откъде да гледам по-точно. Добре дошли в нашата къща, откъдето започваме да видим с какво ме е спаунало. Боже господи! Добре! Какъв е шанса? Майко мила. Нещо говори отвън. О не, оръжие, оръжие бързо! Така, взимаме мизерната пушка, зареждаме я и излизаме да го убием онзи, който ми говори. А той май чак отсреща. Добре, да все пак аз да го пръсна, за да не ме притеснява. Доста добър спаун бих казал. С две постройки. Ето го. Мале, колко бърз съм станал просто. Лека! О! Кладене се на желанията! Нека пустим една вода! И да си пожелаем... Аз май се опиках. Добре, нещо друго ще пусна тогава. Пожелавам си да превъртя играта, без да провалям абсолютно нищо. Това изобщо има ли вода, бе? Не клепна! Много странно. Тук виждам и луд, който се надявам да намеря нещо. Ама уви, май тези крейтове са празни. За жалост, да. Добре, нека хапнем. Сега да изкараме той чудо от тук. Сваляме му ръчната. Оле-ле, майко мила! Абе, той защо е толкова леко? Стой, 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 стой! Как успях да го избутам? Але то не може да спре. То не може да спре! Леле, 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 чак къде дойде. Добре. Сваляме му това. Тук има вода. Имаме си багажник с резервна гума в него. Която е доста добре, често казано. И направо ще махнем ето тази. И ще монтираме тази. Това го връщам обратно. Имаме двигател, който мога да го сваля от тук. Ама я по-добре не. Просто да проверим дали пали. Неутрална. Прочетох в интернет, че задължително трябва да паля на неутрална. Ало да. Пали. Тук имаме още патрони за оръжието ни. Единственото по-лошо... Оле-ле! Чакайте, че това го демонтирах. Единственото лошо за той чудо е, че без канал май нямам достъп до двигателя. Или... А, имам всъщност. Добре. Нека го сваля. И дали мога да го изкарам от тук обаче? Май не. А! Всъщност изкарах го. Добре. Нека ви кажа малко повече информация за двигателя. В него не се налива масло. Добавя се 5% в горивото. А къде му е резервуара? Ето тук. Да, окей. Та поради тази причина в него няма масло. 50 конски сили е и харчи 9%. А? Знам ги нещата вече.
В този радиатор имаме 3,6 литра вода, което е доста, но често казано няма да сгреша, ако долея още в него. Нека разгледаме какво имаме насам. Мале, 390 патрона. Само че това оръжие е слабо. Единствено за ето такива неща може да ни помогне. What? Тази гума е огромна. Определено е доста по-голяма от другите. Не. Имаме доста запазена джанта. Като... смятам да я ремонтирам малко и да сменя някоя от тези на нашето превозно средство, тъй като те бяха доста зле. Я да видим. Тази тук е добре, така че направо... нека я оправим. И за тази тук изобщо няма да се хабя спрейчето. А ето за тази. Готово. Да демонтираме гумата. Оп. Ето така. Красота. Да, аз просто си взех поука, едитвайки предното ми видео. Уу. Това е пълно. Ще си го взема. Сега поне имаме пространство, къде да слагаме нещата. И няма да е зле преди да потега да видя там какво има. 5 литра вода. Ама аз мога да я допълня. О, 69, разбира се. Първо нека си пина. Добре, пълни се. Така. 20 литрова туба с вода. Incoming. То имаме супер малко газ. Задължително, значи това трябва да бъде налято. Само 2 литра. Дано има още. Всъщност тук какво има? Ойо. Няма да мине много километри с 2 литра. Да, на 100% газ. Това го оставяме тук. То като гледам повече време ще ми отнеме подготовката. Направо ще взема това и от него ще налея. И ако тръгна да го мъкна и него, често казано не знам дали тая барака ще потегли. Сега. 5% трябва да е. Готово. Тъй като съм сигурен, че има хора, които като мен са се чудили кой е двигател на какво върви, затова ще ви оставя линкче долу в описанието. Мястото, от което аз видях. 100% алкохол, 40 литра. Това трябва да го пратя на компанията ми. О! Този път ще си взема и това другарче с мен. Да не пътувам сам поне. Как ще я кръстим? Да, погледнете ме мене в огледалото. Ами, за да ни върви на победа и успех, ще я кръстя Виктория. Айде, Вики! Ако мога само и да ти сложа колана, ще е супер. А, друго, още нещо разбрах, че мога да си подрямвам в колата, което е супер. Аз само искам да си похапна преди да потегля. Да си сложим решетката отпред. А, не така. Добре. Мисля, че сме готови да потегляме. Осветления. Палим тази барака. Ръчната. И тръгваме то на там. Да, обаче с толкова много неща отзад май трудно ще изкараме. Добре, кое да махнем? Празното. Я да им сега. Оп! Тръгнахме. Абе, май проблемът не е бил това, но както и да е. Ръчна. Гасим. Дано тук има газ. О! 1 литър газ. Чудесно. Наливаме. 3% ойл. Тук има врати, капаци. Вей, намерих револвер. 2 револвера с по 6 патрона. Знаете ли какво правим сега? Тази пушка ще я сложим отзад. Заедно с патроните. Оха, ма те точно в вратата застанаха. Трябваше в началото да видя и за кроубар.
Взимам този револвер. Ще взема и другия. Сега това обаче не мога да го щупя. Не искам да хабя от патроните на револвера. Едва ли ще има нещо толкова ценно. Преди да потеглим, си потрямваме в колата. Обръщаме. Това гумите ли така? И свириха. Боже господи. А, мога да си отварям и прозореца. Много яко. Добре. Да сложим още малко масло. Да затворим това, да се върна само да хапна. Че не си взех ядене. Не мога да се занимавам и това да мъкна. Нека освободим малко страсти. Това и аз страсти освободих според мен. Вода, имам си туба за нея. Вики! Чак си се облегнала на рамото ми. Добре, колко романтично. Да потегляме! Мръс на газ! Въй, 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 ще ги скъсам тия гуми. Но не сега, моля ви се. Не, всъщност няма да ги късам. Че миналият път точно това стана. Въй, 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 с... каква скорост само се движа. Прочетох едно нещо за играта, но не знам дали е вярно. Че когато минеш километър номер 500, тя свършва. Не знам дали наистина е така. Но предстои да разберем. Защото този път ще изкараме до края, ако изобщо има такъв. Аз да се оглеждам за кораби. Това там май кораб всъщност не знам. Трябваше да си взема бинокъла. Е, от това огледало не виждам. Там има кула, до която обаче няма да ходя. Оле, камък. Помните какво ни се случи с... помните какво ни се случи от един камък предния път. Абе, защо като карам надолу, карам по-бавно, бе? Още една кула. Айде, до тази ще се качим. Спирачка. Оп, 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 оп. Така. Какво ще намерим тук горе? А, това е с газ! И още един револвер! Какво стара, бе? Тук ми върви само на револвери. Има ли патрони в него? Има. Аз ще го взем. Ще си отворя магазин за нелегални оръжия. Така като гледам. Тази газ направо да я налея. Ето така. Това сега, що застана тук? А, да те питам аз. Потегляме. Първа. Раз, два. Да, не съм дръпнал ръчната. С буксуване направо. Това е много добро. С гаден номер съм, трябва да си го сменя ако мога. Чакай да превключа, че аз на втора я жуля в критичните. Няма ли да намеря нещо голямо скоро? Минал съм 5 км. Ура! Има надежда! Този двигател нещо много странно започна да звучи. Това не ми харесва. Аз не знам защо като превключвам на пета. Двигателя издава този звук. Нещо не му е наред май. Или че си върви колата. Само петата скорост нещо не ще да влиза. О-о-о, горивото обаче май ни е на червено. Това не е добре. А сгради не виждам никъде. Лошо. Само да не угасвам, че ще откача. Аз даже не знам как първият път съм успял да мина 80 км. С моите невероятни глупости, които направих в първите два епизода, просто... ехо! Само зайци, бе! А! Къстурка! Най-после! О, не! Това всъщност май е...
просто спирка за градския. Тук едва ли ще има гориво. Да се надяваме, че ще има. Има трънк, има цигари само. Е, не. Да ти пикам на спирката, да ти пикам. Аз имам идея как ще спестя гориво. Само трябва да изкачим ето този баир. След това ще пуснем по инерция. И как си, маме? Да не ти стане лошо така само. Че как си се облегнала, след малко ще ми паднеш и на краката. Оле-ле. Май скоро няма да намерим голяма сграда обаче. Тази в началото, която я пропуснах, защото просто ми се стори много далеч. Айде вече да сме надолу, а? Ето тук. Така. Гасим колата. И караме по инерция. Че няма гориво. Ох, колко е по-спокойно. Тя Вики направо така ще заспи според мен. Да изкараме колкото можем. Давай, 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 засили тук. То започна и да се стъмва. Направо няма що. А, ей там май виждам сграда. Но не аз знам колко е далеч. Еми малко ще се повлачим, но ще спестим. Я му дай жега. Да наберем и пак ще изгасим. А! Къстурка. Направо гася. Ще изкарам до там. Спирачка! О-оу. Тук има някой. Ехало! Кой е вкъщи? Ти си мъртъв. О, да! Какъв хедшот само. Да погледнем какво имаме тук. Четка. С която разбрах, че реално можем да поправим до някаква степен ръждивите неща. О, да! Ръждата падна. А, това да не взе, че се бояди са цялото? What? Аз го направих като ново! А чайте и бъмпара отпред. Това фенерче обаче... Няма ли как да застане? Ето така. Е, почти. Оф, нищо не виждам. А обаче май не може да бъде изтъркано. Да. Най-вероятно трябва чисто нова част. Както и да е. Да се върнем насам. Тук обаче гориво не виждам. Има масло. А какво е? Ядене, което ме накара да съм адски жаден. А! Вали трагас! Аз съм господ. Само да ня изпия без да искам. Май. Чакайте, че отворих бутилката. Заека се удари в бицепса, брат, и умря! Е, това е! Сега, то с револвер да го вкарам вътре. И четката направо. Това го затварям. И да си взема пушката, за да гръмнем тези крейтове вътре. От тук падна нещо. Ужас, това пък какво е? А, патрони още. Ох, еми то често казано, аз имам супер много патрони, но айде. Нищо не пречи да имам още. Влизаме вътре, за да поспим, само че преди това аз имам нужда от туалетна, така че се връщам ей сега. Добре. Да поспим сега. Да налеем и масло всъщност, тъй като е 4%. Ето така. 3,1 литра. От 42. Представяте ли си, ако това нещо е пълно догоре? Колко много километри ще мога да измина? Аз съм жаден, което значи, че мога да си позволя да... пина от тази туба. Малко. Ето толкова.
2 литра. Аз съм като някакъв казан. Добре, айде Вики, събуждай се мацка, потегляме. Let's go! Ние сме момци, вече няма какво да ни спре. Освен ако ни излезе някакъв демон, според мен. Или не спукаме отново гума на среднището и да откача просто. Охо! 120 с тая барака. Трябва да внимавам да не целя камъчета и някакви други простоти, че гумите не са в много добро състояние. Тази предната, особено лява, е в много много окалено състояние. На third person мога да оглеждам по-добре. И виждам, че ето там долу има друга постройка. И съм почти сигурен, че ще намерим нови гуми. Така че... Let's go! Колко съм вдигнал, бе! Ай, по инерция. Мога да се кратя през пустинята, но предпочитам да си карам по пътя. Тук вече трябва да му дадем жега, защото е побаир. Всъщност тя, чакайте малко. Не съм сигурен дали пътя наистина продължава на там. Той пътя май изобщо не се докосва до... Да. До тази църква. Добре. Надявам се да не го потруших това чудо. Че малко така... Щях да вляза вътре. С него. Не знам защо портите не се отвориха. Така... Да видим колко яки неща ще намерим тук. Кофа. Тя ще ми трябва. Аз се изтървах без диска ми, вече е празна. Супер. Браво, мен. Цялата е връжда. Седалка. Легло. Аз това легло мога да си го сложа отзад. Бате, сега си направим каравана. Ой, не, комши, изнасяй. Надявам се да потегли се това, паднал ми един отвар. Добре, че го видях. Иначе щях да се чудя какво се случва. И защо свети само от едната страна. Добре, ако може един шкаф да си намеря да си прибера нещата, обаче... Дали ще влезе? Ще ми трябва по-голямо возило. Демит! Тъмън се зарадвах, че ще си имам подвижна къща. Важен е опитът. Охо, масло, телевизор. Тези тук ще ги щупя после. Тук на масата има ръка. What? Бисквитка. То почти нищо не ме наяде тази бисквитка. Ще си купя ли съм в розово? Айде! Сега ще направим Барби автомобил. Вики! Това превозно средство ще го подарим на Вики после. След като ние го сменим. И вече не го ползваме. Я гледайте. Ще ми стигне ли обаче боята? Тази врата май само остана. Моля ти се, моля ти се. Еми, стигна. Красота. Насам какво имаме? Пушка. Ех, с нула патрона в нея. А, ето тук има. Так му няма да се разкарвам за моята. Още един фенер. Бинокъл. Още една, Вики. Как да те кръстим теб? Ще те сложа и теб отпред. Ако ме спре полиция случайно, да види, че съм с две мацки. Ето така. Това май изпаднало. Да. Супер сте. Изобщо не правят трафик на хора. Те само ми правят компания. Кво си ти, бе? Радиатор. Някакъв по-специален. Не си за моята кола. Бинокъла трябваше да си взема. Тук имаме Майнкрафт фигурки. Много интересно. Добре, ще те оставя тук, за да не те забравя. И продължаваме с лутването. С писания.
още 2 револвера. Аз наистина мисля да отворя магазин за незаконни оръжия, обаче. Ох, фио е танк със 100% дизел. Тук има други цветове, но мех. Няма да се занимавам да пребоядисам 100 пъти. Какво има за ядене в хладилника? Ух, само гадни неща. И в тащеш ма има 69 литра, какво става тука? Олеле! Добре, от това купе 100% не мога да извадя нищо. Тук отново няма дори една гума! Ужас! Тия патрони са толкова фейк, че дори и прозорец не могат да счупят. Добре, да се надявам, че на тук ще намеря нещо. Книги, книги. Огледало, изпотрябвало ми е. Аз съм над закона. Кво е това? А! За другата пушка патрони. Пате! Това ми изкара къла! Пах ти, психопата! Още един. Крак! И нищо друго. Добре, я да видим какво има долу. Всъщност май от кухнята мога да вляза. Колата ми как седи отпред. Да, ето тук съм изтървал врата. Опа! Кво си ти? Метла. Изпотрябвала ми е. Нивелир. Фарове. Врати. Хляб. Еми ай да похапнем. Че съм доста гладен. О! Намерихме старата пушка, която е с един патрон, обаче и е много раздясала. Ето така. Няма да я взимам. Ще си намеря някоя по-нова. А! Маркуч! Красота! Този защо е умрял така? Представям си от какво е умрял. Чисто нова гума! И още една гума. Какво е това? What? Майчице, това е много крипи. Добре, сега обаче проблем. Всъщност то тази пушка не е моята. Така че тези неща ги оставям. Само че не мога да взема две гуми едновременно. Маркучът, добре, той си е като предмет. Еми, да изкараме гумите и да поправим тези нашите. Предналява, задължително просто трябва да я сменим. Като цяло джантата мога да си я запазя. Така, тя е в добро състояние. Карваме вътре. Да се върнем за другата гума. А доколкото видях с този маркуч, дори мога да си увеличавам капацитета на резервуара, тъй като той може да бъде свързан директно към него и да си сложа варели пълни с гориво, направо да се наливат в резервуара, но на определени автомобили. Да речеме на някой пикап, сега на това нещо не вярвам да стане. Карваме те тук и лягаме да спим. За да продължим на ден.